Здравейте на всички! Поздрави от Ангел Сергеев от Малага, или по-точно предградие на около 15 км от Малага. Морето е в обратна на моята посока на около 3-4 минути, но аз съм тук не за да ви се хваля с това. Аз да ви покажа един, по мое мнение, исторически по важност модел за джип. Може би част от така заклетите фенове на марката няма да се съгласят с това определение. Става въпрос за чисто новия Jeep Avenger. Първият автомобил на американската марка с изцяло електрическо задвижване и може би по-шокиращото за повечето хора е, че това е първият автомобил на марката, който е създаден поне до момента само единствено с предно предаване. Тук правим малкото уточнение, че Jeep Avenger ще се появи най-вероятно и в версия 4x4, но все още не можем да потвърдим нищо. Само това знаем. Така, какво е Avenger? Avenger е субкомпактен кросовър, който се позиционира малко под Renegade и, както казах, в версията, която ще видим в България, ще се предлага само единствено с електрическо задвижване. В Испания, в Полша и на някои други пазари, мисли в Италия, ще има и версия с двигател 1.2 турбобензин. Платформата на този автомобил е доста добре позната, конгломерата Stellantis, споделя се с автомобили като Peugeot 2008. Какво има под тази доста фамозна жълта ламарина? Има електрически двигател с мощност 156 конски сили, 54 кВт-часова батерия, т.е. ако тези данни по някакъв начин ви звучат познато, те са същите като при автомобили, като споменатия Peugeot 2008 от версията му Facelift, т.е. задвижването и батерията са споделени с тези автомобили. От Jeep обещават пробег с едно зареждане на батерията до около 400 км, а в градски условия доста амбициозно казват над 500 км, т.е. почти 550 км при шофиране в градска среда. Макар че споделя голяма част от компонентите, от основните си компоненти с други автомобили на Stellantis, тук голямата разлика е, че грубо казано 50-60% от автомобила са модифицирани специално от инженерите на Jeep. Т.е. търси се отново чисто джипското усещане, така да се каже, което създават тези автомобили, претворено в един такъв по-пригоден за европейския пазар пакет. Към момента не се очаква Avenger да се продава в Америка. Целта му е изцяло европейският пазар. Както виждате отвътре, въпреки че споделя компоненти, както стана дума с модели на Stellantis и други, няма особени прилики. Инфотеймент системата е изцяло на Jeep, базира се на Linux и е съвсем друга от тази, да кажем, на Peugeot. Също важна разлика, която можем да отбележим, е, че освен стандартните режими на движение като нормален, спортен и efficiency, т.е. за максимална ефикасност и най-нисък разход на енергия, този джип предлага режими на движение като пясъчен, кален и снежен, при които се позволява малко по-голяма степен на превъртане на колелата и предаване на повече въртящ момент към
колелото с по-голямо сцепление. Иначе, какво прави впечатление в интериора? За мен лично добрите новини са, че има относително доста физически бутони. Както виждате, управлението на климатика и парното стават изцяло чрез физически бутони. Положението е подобно и на волана, където нямаме капацитивни бутони. Имаме класически бутони за управление на круиз контрола, на аудиосистемата. Друг интересен детайл е това нещо, което не бих нарекал точно жабка. И по-скоро някакво отделение за вещи. И това покривало работи на магнитен принцип. Отдолу има така място за бежично зареждане на телефон. Интересен акцент определено са и тези лайсни, които кореспондират с външния цвят на автомобила. В случая той е жълт, златисто жълт. Любимия въпрос, когато става въпрос за електромобили, за пробег и разход на енергия, един какво показва нашия трип компютър. 153 км до момента изминати с средна консумация от 16,3 кВт-часа на 100 км. Имаме оставащи 64% батерия и 250 км до пълно изчерпване на батерията. Ето и споменатите режими. Караме почти през цялото време на спорт. Има нормален, екологичен, санд, мът и сноу. Като може би е редно да отбележим, че в екологичен наистина редуцирането на мощността е доста усезаемо. Затова ние избрахме да караме почти през цялото време на спортен режим. За тези от вас, които са по-запознати с марката Jeep, тези детайли, които ще ви покажа, със сигурност няма да са изненадващи, но със сигурност пък са много интересни. Това са така наречените великденски яйца в директен превод от английски. Т.е. малки скрити изненади, които дизайнерите са поставили навсякъде по автомобила. Това тук, както виждате, са 7-те бара в предната част на Jeep, които са характерни за дизайна на марката. Друг интересен детайл, надявам се, че ще се види на камерата, това е този малък изследовател, който наблюдава други звезди и планети. И със сигурност още един интересен детайл, който искам да ви покажа, който е още по-малък, е тази миниатюрна калинка. До известна степен усещането при шофиране е познато изходно. Това не бива обаче да ни изненадва с оглед на споделянето на компоненти с други модели на Stellantis, но добрите новини са, че окачването и кормираният механизъм са доста, доста приятно настроени. Колата се усеща сравнително динамично, което е за мен лично леко изненадващо от продукт на Jeep. Разбира се, нямахме възможност да направим особено така силен офроуд. Можем да кажем, че на леките отсечки, които минахме, автомобила се представи според всичките очаквания. Друго интересно, очакваме го в България, може би през май, може би през юни. Стартови цени от 79 000 лева. До 89 000 лева преди добавянето на всички възможни екстри. И когато този автомобил бъде в България, се надяваме да имаме възможност да направим едно доста по-обстойно ревю. Но първите ни впечатления от международното представяне в Малага са, че Jeep са направили един интересен и доста готин подчертано европейски автомобил. Това е от нас за сега. Надяваме се, че сте успяли поне в основи да се запознаете с Jeep Avenger. Автомобил, който, както стана ясно, ще видим в България съвсем скоро, където ще бъде продаван само като електромобил. Чао и до нови срещи!